Добре, настигнах ви. Да, сега минах на първи етап, където е най-сериозната денивелация. Всъщност влизаме във втория, доста по-сенчест и приятен етап. Също е с известна денивелация. Минахме под цивилната част. Реално за най-доброто аудио от който говорене, така че... То само той има значение, така или иначе. Да. От тук наляво през брезите, между другото има едно супер шамско валище, което по никакъв начин не се вижда от тук. И е много готино, може да те води някакъв път. Аз съм с два домата, една краставица, малко перешки салам, малко пускавал, 6 филии пържени сърца, 3 ябълки големи зелени, един пакет семки, 4 литра и половина вода. Така. Няма да умрем. Да. Готово. Никога нямам забравя първия поход, ако не се лъжа. Още нямах 14 години. И идвахме до тук. И за нас това вече беше изключително навътре. Горе-долу. А сега тук имаше една масичка. Мисля, че зад този храст. На която сядахме и това ни беше като финала на нашето пътешествие. Да, ето тази масичка. Винаги сме спирали да починем на нея. Именно... Моля? Тук е готина гледката. Тук е готина гледката, да. Една от малкото между другото, защото там вече такива малко по-високи открити места няма. Доста по-гористо е. И някакво бяхме много доволни, беше много красиво и хващаме и се тръгваме. И впоследствие вече годините натам доразвихме тия походи и това вече беше първа почивна станция. Да, тук наистина е много яко. Има участък, в който коловозите са екстремни, ама ти казвам направо над коляното, да. Ама те багерите са не са с гумями, са С вериги повечето, да. Има калвач ли? Да. Ами не е като да няма шанс.
така оставих моята вярна дружина да почива в лагера, който си направихме. Аз ще продължа по пътя още известно време, защото ми е много интересно да отново да обходя тези пътеки. Реално от супер много време не съм идвал насам. Буквално съм отраснал тук в тази гора, но за съжаление последните 3-4 години просто знаете, живота си върви, работа, ангажименти, рядко остава време така по-свободно и се радвам така, като имам възможност да се върна. Но наистина уникална природа, въобще чувстваш се много спокоен, уравновесен. Утре съм на работа и някакси въобще не го мисля, не ми пречи. Много е приятно. Като цяло идеята за тази разходка е просто да може да походим по малко по-стръмен терен с не особено голяма денивелация, защото се подготвяме за изкачването на връх Вихрен. За едни пишман планинари като нас това ще си е предизвикателство. Сега няма какво да си кривим душата. Вече чувам някакви помръдвания отляво, отдясно. Нормално. Остават ни около 3 седмици до изкачването, но си тече подготовка, почти всекидневни тренировки. На кардиото обръщаме доста внимание. И то аз конкретно никога не ми е допадал, никога не съм правил кардио, примерно да изляза с идеята да си направя кардиотренировка. Но ще е нужно. Прехода, който планираме, не е разходка в парк. Заради това е окей да се излиза по този начин сред природата и всеки ден на тренировки е ден, който ще ни помогне в изкачването. Времето е изключително приятно. Нито е задушно, нито е твърде топло. Просто е прекрасно, наистина. Но ето тези тесни сенчести пътеки много ми харесват. Между другото, нищо чудно. Напред има вилна зона. Нищо чудно да видим някой офроуд джип или кросови мотори. Вероятно, аз ако имах кросов мотор, щеше да ми е много приятно да идвам тук. Вижте тази гледка. Жестоко е. Тук има фургон, явно от много време вече не е използван. Попроменило се. Не е точно по начина, по който си го спомнях. Честно казано, спомнях си за фургонът, но мислех, че е доста по-натам.
И ето, че тук отново сенчеста тъмна пътечка. Държите на штрек, държите буден. Оп! Не знам дали може да видите. Ето това нещо. Това е следа. Дебатирам в момента с себе си дали да не изчакам тук и да повикам останалите от групата, за да сме повече хора. За всеки случай. Но не мисля, че има някаква опасност реално за този момент. Така, оглеждам се, ослушвам се. Гледам като мога за следи. И така, трябва всичко да е наред. Със сигурност ще минем тези заветни 10 000 крачки. Като цяло хора трябва да водите активен начин на живот. Не е задължително да се изразява в 10 000 или над 10 000 крачки всеки ден. Но ще е хубаво да сте активни, може би някакъв спорт, може би фитнес, дали ще е бягане. Враг номер 1 на човека е това да спре да се движи. Особено ако работите нещо по-статично, на което трябва да седите на бюро или нямате особено много движение на ден. Изключително важно. След работа, през уикенда трябва да има движение, наистина донася такъв тонус. Чувствате се по-добре, чувствате се по-здрави. Сега, да не говоря, сякаш аз съм всеки ден на 3 разови тренировки. Но в общи линии гледам да се поддържам доста активен физически и просто виждам резултата. Друго нещо, изключително важно за това да се чувствате добре, да функционирате добре, е съня. Много хора го подценяват масово, да не кажа 90%. Много хора дори от моето обкръжение в прав текст и се хвалят как мале, аз за седмицата имам 4 часа сън. Браво, герой! Браво! Абсолютно не е за хвалене и сигурно няма да ви се отрази добре. Ако сега сте на 15, 20, 25, сте млади, силни, ще ги понесете. Няма да спите. Ден втори, купончета, седене до късно, ще чувствате много добре. Дългосрочен план обаче проучете. Пълно е вече с информация за всичко, достоверна, научни проучвания и така нататък. Дълготрайното оставяне на ума без почивка, т.е. сън, изключително пагубно за здравето. Физически и ментално. Сега не искам да навлизам в терминология, да ви говоря, защото не съм доктор. Ще кажете, чакай сега ти в качеството си на какъв седиш и ни обясняваш тези неща. Имате глава на раменете си, можете да сами да се образувате по този въпрос. Ако все още подценявате силата на съня, проверете. Гледам винаги да лягам по-раничко, да ставам по-раничко.
Разбира се, особено като по-млад. Аз съм имал моменти, в които по-голямата част от съня ми е минавала през светлата част на денонощието. Искам да ви кажа, че е абсолютно несравнимо, когато започнете да обръщате внимание на биологичния ви часовник. Той знае много по-добре от вас кога трябва да спите, кога трябва да сте будни и продуктивни. Обръщате внимание, защото в крайна сметка един живот живеем. Имаме едно тяло, това, което ни е дадено, имаме един ум. Ако за нас не се грижим, то тогава за какво да се грижим? Как ще си продуктивен, как ще си пълноценен за теб, за хората около теб, за хората, които обичаш. Старайте се да сте най-добрата версия на себе си. За твърде нормално приемаме вече неща, които са изключително вредни пороци. Пушенето, пиенето, хазартът. Никой не го счита за нещо ненормално. Не никой, разбира се. Но за огромна част хора това си е нещо напълно нормално, не е изненадващо. Сега не казвам, че аз никога не съм правил тези неща, но именно защото съм ги правил и вече не ги правя, мога да ви кажа тези неща от гледната точка на човек, който е бил и от едната, и от другата страна. Сега ще проверя дали все ще има обхват. Проверявам за обхват, явно всичко е окей. Да. Ами добре. Това път на мен звъниш, не на Вики. Няма смисъл. Първо на теб. Добре. Добре, Дидак. Да, съвсем след няколко стотин крачки ще достигна 10 000 и, за съжаление, разходката ми най-вероятно ще приключи. Ще се върна в контролния център или, иначе казано, на килимчето с пържените филийки и доматките. Птичките ми пеят. Много е приятно. Да видим крачките. 9800. Добре. Много хубава неделна разходка. Най-вероятно се повтарям, но толкова семпли неща, като просто да отидеш далеч от града, да се разходиш, да усетиш истинско спокойствие, могат да ти донесат толкова покой, такъв какъвто рядко можеш да получиш в града. И известието от часовника ми дойде. 10 000 крачки са направени. Нека продължим малко след завоя от чисто приключенско любопитство и след това да се връщаме. Въпреки че наистина въобще не ми се ще. Но ще трябва. Имаме си задачки, които ни чакат. Ами добре. Тук ще е краят на моето пътешествие. Погледнете за какво става въпрос. Със сигурност ще искам да повторя това нещо поне още веднъж. Т.е. преди изкачването ни на връх Вихрен. Имам нужда от по-дълъг преход. Искам да
усетя умората. Искам да усета желанието да спра, за да си почина. И точно в този момент да избера да не спра. Искам да използвам волята си. Искам да имам ситуации, които да изпитат волята ми. Именно чрез тези предизвикателства, които сам се вкарвам, искам да поправя грешките си от миналото, които са обвързани с това да имаш лош начин на живот, заседнал начин на живот. Бил съм и доста пълен. Има случаи, в които се изморявам от тичане, например, да си хвана рейса по път към училище. Говориме за умора, която настъпва почти веднага след започването на спринта, да кажем. Това са неща, които не са нормални. Не трябва да бъдат нормализирани. Сега много от вас най-вероятно ще ме осъдят за това нещо, но аз нямам толкова против бодишейминга. Или всъщност на български как трябва да стане. Един вид да осъждаш даден човек заради, да кажем, наднорменото му тегло. Сега да осъдиш някой при положение, че ти самия не си перфектен, това само по себе си сигурност е лошо нещо, кофти. По принцип не трябва да се прави, но всъщност аз самия, благодарение на здравословна доза бодишейминг, се осъзнах, бях обиден в началото, защото в моите очи до голяма степен всичко беше наред. Но когато хора покрай мен започнаха да казват: абе, човек, ти си хапваш, явно доста си хапваш. И аз се обиждах, не исках да го приемам. И в последствие все повече започнах да виждам проблеми в себе си, когато извършвам някаква физическа активност. В последствие, когато започвам да се гледам в огледалото и просто виждах, че нещата не са добре. И това е изключително важният момент, в който ти трябва да приемеш и да осъзнаеш проблема. И да допуснеш, че може би това, което казват хората, действително е така. Това беше един такъв момент за мен. След което започна един много дълъг период на обмисляне, на премисляне, добре сега как, какво, защо. И беше въпрос на време да започна да тренирам. Какво ли не? Футбол, фитнес, общо взето неща, през които, кажи речи, почти всяко момче е преминало. Разбира се, и дълги периоди имах, в който бях отдаден на вредни навици, но това е тема за друго видео. Като цяло, в моето обкръжение аз нямах добър пример. Все още аз нямам добър пример. В момента гледам аз да съм пример за себе си. Но нямах човек, който да, така модерния израз, да хъсълва покрай мен. Да тренира, да стара да е добре. Психически, физически, всякак. Да е успешен. Като цяло, в моето обкръжение, всеки беше достигнал до някакво ниво. Изключително ниско, разбира се, но някакси го беше превърнал в негова комфортна зона и вече не виждаше проблемите. Сякаш те бяха толкова много, че се бяха превърнали в един фон, на който той седи и изцяло го е приел. Разбира се, че ми отне доста години да започна да виждам тези неща и да осъзнавам, че аз не искам това. Аз не искам да поемам по този път, по който... Този път, който е предначертан за хората, сякаш раждаш се, отиваш на детска градина,
Отиваш в училище, там ти се случват нормалните неща, които се случват на всички. След това завършиш училище, започваш да работиш или да учиш, или и двете. После си намираш работа, докъдето стигнеш тази работа. Евентуално идва време, в което решавате да изградите семейство, да направите дете. Като много често въобще не се гледа човек дали може да си позволи да има дете. Защото според мен много по-важно е дали можеш да си позволиш да отглеждаш дете, от това дали просто искаш. Аз имам желание, моята жена има желание, ще си направим дете. Да, но това дете ще се превърне в един основен разход, дето се вика, ако до сега ти трудно си връзвал двата края, вече имаш и жена, на която, разбира се, трябва да помагаш, трябва да си подкрепа, трябва да си опора. В един момент вече имаш и детенце или дечица. Сега ти щастлив ли ще си? Хубаво дете имаш. Това е огромно щастие по думите на всеки един родител. Както и следва да е. Но колко си щастлив, когато лишаваш детето ти от някакви, дори може би базови неща, в зависимост от финансовото ти състояние, но да гледаш как, да кажем, връстниците му започват да имат това, а ти просто нямаш възможност да му го подсигуриш. Или едва успяваш да подсигуриш тези неща. За сметка дори на твоето щастие, на твоя живот, самия ти да затънеш в работа и в дългове. Това е феномена на работещия беден човек, който много работи, раздава се. Свободното му време или времето, което прекарва без работа, е изключително малко. Но в същото време, поради множество фактори, и самия му труд е недооценен и така нататък, се оказва, че този човек е в недоимък. Колко щастлив ще си тогава? Няма да си щастлив. Сега, съвсем друга философска тема е дали щастието трябва да е крайната цел. Нека оставим тази тема, понеже е много обширна, за друго видео. Беше изключително приятна и ползотворна разходка. Нямам търпение за следващата. Финалната права преди да стигнем до колата. Като цяло ползотворен ден. Много отстъпил долу. Боже, прежаднели. Боже, прежаднели, милите. Дърчета.